Да очаквам да песен за Нинка. Нинка, мъничка скаличка, Нинка, колко е добричка, Нинка, колко е висока, точно колкото и аз. Най-безценната скаличка, фитнеса тя как обича, стройна фигура поддържа, с тренировките редовни. Зала погледи събира, ентусиазъм тя създава. Всички ходят да тренират, щом скаличката спортува. Колко тежести се вдигат, щом красивата тренира. Няма нищо непосилно, щом красавица те гледа. Тренировките редовни, спортна фигура изграждат. Нинка, майсторка пловкиня, смело скача във водата, смело скача в басейна. И ще има и още от тази песен, само да измисля текста. За сега е това.